Happy birthday to you, happy birthday to you. Чистит рожден ден на машините от Gplay BG. Домбротар Иван Хинов и неговия екип тази година празнуват 9 години от създаване на магията, наречена Gplay. Колеги, преди всичко бъдете живи и здрави и не спирате да ни радвате с готин контент, яки ивенти и все повече неустоими промоции за всички нас геймерите. Както се казва, keep мачкай, а видеото не е случайно наречено рожденника черпи. Знаете, по традиция би трябвало Gplay като рожденик да ни почерпи то солидно, затова айде да видим какво са ни подготвили. Отиваме в сайта Gplay.bg, който всички знаете не спира да ни радва с готини промоции и добри цени. Кликваме върху ето този байнер за рождения ден, а отдолу виждаме всички промо категории. И тъй като те не са никак малко, както сами виждате, няма да можем да отделим внимание на всеки един продукт в това видео, а не и това целта. Искам само да ви кажа, че има някои супер готини предложения, които заслужават вашето внимание. Ако си търсите клавиатури, влизате тук, можете да си намерите клавиатури, като погледнете. HyperX Alloy Origin 60, една супер готина клавиатура, за която имаме видео в нашия канал, 169 лева. След промокод BTC става около 160 лева и я взимате с 70 лева по-надолу от стандартната цена. За фенбойовете като мене има и Logitech G915 10 на добрата цена от 379. След промокод около 360 лева, което е медец. Така че определено в тази категория има за всеки по нещо, както и във всички останали. Геймърски падове. Наскоро, знаете, Gplay показаха тяхната линия, падове с тяхното лого. Големия XXL пад в момента можете си го купите за 19 лева. 19 лева. След промокод около 18, 17,50 даже. Това нещо 900 на 400 мм, 4 мм дебел пад, който покрива почти цялото бюро или при някои хора цялото, за 19 лева. Просто за мене няма просто какво да се каже повече. Супер оферти, микрофони, солокаст е на намалена цена в момента, един солиден микрофон за гейминг, стриминг, за чисто аудио, ако искате да правите някакви voice-over и така нататък. Заслужава вниманието ви с промокод около 110 лева. Така, флашки. 128 гигабайта 21 лева. Мисля, че няма повече какво да кажа. Разгледайте ги, определено заслужават вашето внимание, но като една медия, която се занимава основно с хардуер, компютри и така нататък, ето това е нашата категория. Цъкваме върху компютри за игри. Много хора ми казват, Иляне, то няма как да си купа компютър, то няма видеокарти. Ето как. Влизате в сайта Gplay.bg, натискате върху Gplay Birthday Promo, отивате върху компютри за игри и вече търсите нещо, което да устройва вашия бюджет. Ако сте подготвили около 1600 лева, можете да се класирате перфектно за 10400F, 16 гигабайта памет и 1650 супер. Една машина, която по принцип виждате е 1695 в момента, с промокод ще ви стъпне около 1600 лева и ще имате добра машина за CS, Dota, Liga, Fortnite, Valorant, 5M и каквото още се цъка при Full HD Gaming без никакви проблеми. Обаче, ако имате малко по-така изисквания и ако се целите малко по-високо, тук за мене, аз този ред си харесах, е така малко sweet spot. Виждате, че за около 2340 лева преди промокод, 10600K, 16 гигабайта памет, 500 гигабайтово NVMe и 6600 XT. Една карта, която смело смея да нарека, може би един от най-добрите варианти, даже ако не и най-добрият така вариант в момента като цена, съотношение на качество при Full HD, дори лек ентри към 2K. Ако пък сте Nvidia фенове, имате подобна конфигурация, виждате и с 3060K, така че каквото ви душа иска. Избирате си едната машина, кликвате върху нея, ако решите можете да правите промени, можете да добавите диск, ако 500 гигабайта NVMe ви е малко, 2 терабайтова баракуда или примерно някакво SSD, ваша е преценката. След като си изберете как да изглежда машината, отивате върху дуба ви, отивате в кошницата, поръчка, знаете и изписвате BTC. По този начин получавате 117 лева отстъпка или още 5% и PC-то от 2340 ви излиза 2224 и се радвате на една чук машина, която има видеокарта, прескачате, ама то сега как да си купат то майнерите и започвате да се наслаждавате директно на гейминг. Мониторче. Ако ви трябва монитор и така сте на поизпилен бюджет, така да го кажем,
можете да хвърлите поглед върху ето тези двете сладурчета, Gigabyte и Asus, които съответно от 500 на 420 преди промокод, с промокод на около 400 лева можете да се здобиете с IPS, Full HD резолюция, 144 Hz и 1 милисекунда. За този монитор имаме видео в нашия канал, така че определено си заслужава да го изгледате и да му обърнете внимание, ако си търсите Full HD монитор. За тези, които искат 2K, има, разбира се, и по-сериозни предложения. Виждате VG27AQ1A, 739 лева преди промокод, с промокодчето ще стане някъде около 700 лева, 2K, IPS, 170 Hz, 1 милисекунда. Медец. Медец, скъпи приятели, медец. Имате, разбира се, компютри, захранвания, столове. Ако си търсите столове, Nitro Concept, ето това нещо на мен лично ми допада като визия. Предполагам, че е удобен, не съм го пробвал. 449. След промокода около 410 лева, така че смело можете да разгърнете фантазията си, да потърсите това, което ви трябва и да се здобиете с него на една наистина добра цена. А за тези, които вечно са без батерии, можете да си вземете 10 000 мА външна батерия, виждате, за дори 24 000, ако не искате да е по-фешън, за 39 лева. С промокодчето около 36 лева. 36 лева, Hama Supreme, имате да си зареждате телефона, че даже и за лаптопа можете да я ползвате и за други мобилни устройства, които са постоянно с вас. Избирате си някои от продуктите, от които имате нужда, добавяте го в кошничката и при поръчка е достатъчно само да напишете BTC. По този начин рожденика ви черпи с едни прилични промоции, получавате още 5% с нашия промокод и ни помагате да развиваме това, което правим. Така че, благодаря на всички. Това беше всичко от мен за днешното видео. Преди обаче да ви остава, напишете долу в коментарите кое според вас е интересно предложение, взехте ли си вече нещо или може би обмислите да си купите някой от промофектите. Искам да чуя вашето мнение долу в описанието. Аз съм Face Your Fear, вие гледахте Bulgarian Tech Channel. Чао и до следващото видео.